Братле, 12 часа искаш да слеземе до Софийска баница, хапнеме. Айде. Добре, искаш само се хванеме на бас. Ако познаеш коя е баница на месеца, ще ти купа. Ако не познаеш, ти ще ме черпиш. Айде, съгласен съм. Само, че ще ми трябва жокерче да дадеш. Малко Поне едно. помощ. От мен да мине. Добре. Значи, баница на месеца е класик. Е баница с бекон и кашкавал. Така. Или баница с 4 сирена. Тя 4 сирена беше скоро, до края на миналата година, ако не се лъжа. Как Сега ги сме март помниш, бе? месец. И ядеме всеки ден. Залагам на класик. Брат, не съм си взел парите днеска. Няма, ти ще черпиш. Казал си. Следващия път нема спечелиш. Ети. Едно аз ти кило казах. баница Давай. на месец. Другия път внимай как се басираш. За още такива видеа последвайте Софийска баница.